ходи навърх шипка и се качва и почти и се качва и стигна до върх шипка и ходи на една гарга и тя дето ногата и се изсъхат И със себе. и изведнъж изяка хиляди лайна и върху него попанаха лайната и после гаргата си изчезна и гаргата каза, защото този човек е нещо лайната като пища. Така, и още обяснявай. То вече свърши. И той падна и умря. И баба Гренушка не му видя. Един играч се качва на върх шипка. И тук има един